Добре дошли в сайтът проверка.eu. В това видео ще ви покажа как посредством браузърът Google Chrome да проверите здравните си осигуровки от сайтът на НАП. След като сте влезнали в секцията здравни осигуровки на сайтът проверка.eu, вие трябва да кликнете ето на този линк тук, електронни услуги на НАП. Пред вас ще се зареди нова страница, подобна на тази тук, в която Google Chrome ще ви предупреди относно сертификата за сигурност на сайта на НАП. За да проверите здравните си осигуровки, вие трябва да кликнете ето на този бутон тук, т.е. един вид да продължите напред към сайта. Пред вас ще се отвори нова страница. Това е страницата за електронни услуги на НАП със свободен достъп. За да направите проверка на здравните си осигуровки, вие трябва да кликнете на този линк тук, кръстен справка за здравно-осигурителен статус. Пред вас ще се зареди нов прозорец, като този, в който съответно вие трябва да въведете ЕГН-то или БУЛСТАТа, в зависимост от случая, за да проверите здравните си осигуровки. Надявам се това видео да ви е било от полза. Ако е било така, ще ви бъда благодарен да гласувате за сайтът проверка.eu посредством социалните бутони в сайта. Пожелавам ви всичко добро!